Поздрав към един човек легендарен. Ради се нарича, силен и почитан. Поздрав и за неговото семейство. Чуйте всички, приятели и недоброжелатели. Лизат барабани и бас, Ради е тук смел и непоколебим, а до него е Таня, неговата любима. Винаги заедно, рамо до рамо, не обръщат внимание на празните приказки. Те са силни, те са горди, думите им тежат и се помня. Ради е легенда сред своите хора. Нищо не може да го пречупи. Ние сме едно голямо семейство, едно сърце ни води напред. Защо ни гледате със страх, когато Ради и Таня вървят заедно? Аз съм Ради, легендарният, ще пазя своите близки винаги. Не говорете зад гърба ни, защото истината ще победи. Не говорете лошо за неговата жена. Таня е силна и достойна. Вашите интриги ще се върнат при вас. Чуйте добре и запомнете. Любов и верност до края, той дава всичко за своята любима. Заедно преминават през всяка буря, сърцата им остават без. Ние сме едно голямо семейство, едно сърце ни води напред. Защо ни гледате със страх, когато Ради и Таня вървят заедно? Аз съм Ради, легендарният, ще пазя своите близки винаги. Не говорете зад гърба ни, защото истината ще победи. Далеч от родния край, но Ради остава силен и непобеден. Нека света да чуе за тях, за истинските легенди. Таня е до него и днес, а семейството е тяхната сила. При мен Gypsy King Production.